Уважаема госпожо Такева, директор на Основно училище, уважаеми гости, скъпи учители, родители, мили деца! За мен е истинско удоволствие да ви поздравя с 15 септември и откриването на новата учебна година. Радвам се, че тази година вашето училище ви посреща с реновирани класни стаи. Успяхме, аз и моята администрация, да осигурим средства, с които да направим този основен ремонт, в който се радвам, че вие, мили деца, и вие, уважаеми учители, ще се чувствате много по-добре, ще приемате знанията, а вие, учители, ще предавате вашите знания на нашите деца. Мили деца, вие отново прекрачвате прага на вашето училище. Поздравявам, пожелавам ви със здраве и упоритост да продължавате да надграждате всичко това, което сте постигнали до този момент. Днес мисля, че най-развълнувани са първокласниците, които за първи път ще прекрачат прага на своето училище. Пожелавам им да бъдат здрави, да следват своите учители, защото те ще ви бъдат, мили деца, вашите втори родители. Уважаеми учители, благодаря ви за труда и всеотдайността ви, която вие давате на нашите деца, на пещерските деца. Нашите родители са ги оставили във вашите ръце и съм сигурен, че те ще бъдат едни достойни граждани на нашата община. На всички вас, учители и родители, желая много здраве, здрава и успешна учебна година.